Ползите от рициновото масло започват от скалпа. То е основата за здрава и силна коса. При масаж върху скалпа, рициновото масло помага за почистването на порите, като премахва замърсяванията и натрупванията. Неговите противогъбични и антибактериални свойства осигуряват чиста и безинфекционна среда. Омега-9 масните киселини в рициновото масло подобряват кръвообращението към фоликулите, създавайки по-здравословни условия, които могат да стимулират растежа и да събудят неактивните фоликули. Не забравяйте да се абонирате за канала ни, за да не пропускате новите ни видеа. Наистина ще оценим вашата подкрепа. Сухотата и пърхотът често са резултат от липса на хидратация, а рициновото масло е отличен помощник за задържане на влагата. Запечатва влагата, успокоява раздразнения скалп и укрепва косата в корените с основни хранителни вещества. Рициновото масло също така носи ползи за самия косъм. То обгръща всеки косъм, увеличавайки неговата плътност и предпазвайки от цъфтящи краища. Маслото създава защитна бариера срещу външни стресови фактори, като излагане на слънце и замърсяване. При редовна употреба косата изглежда по-лъскава и се усеща по-здрава, благодарение на възстановителните свойства на рициновото масло. Що се отнася до възстановяването, този естествен еликсир помага за възстановяване на структурата на косъма, увредена от топлинна обработка или химически процедури. Когато се използва като маска или серум, то възстановява изгубените липиди, които са от съществено значение за поддържане на еластичността и устойчивостта срещу накъсване. За хора с изтъняла или рядка коса, рициновото масло стимулира нов растеж. То подхранва съществуващите косми и насърчава неактивните фоликули да преминат в активна фаза на растеж. Отчасти, благодарение на ролята на рициноловата киселина за подобряване на кръвообращението. Редовната употреба може да доведе до видимо по-гъста и по-здрава коса. Резултатите могат да варират индивидуално, но много хора съобщават за значителни подобрения, когато включват рициновото масло в своята рутина за грижа за косата. Тъй като рициновото масло е гъсто, малко количество е напълно достатъчно. При нанасяне използвайте малки количества и масажирайте равномерно за правилно абсорбиране. Или използвайте маслото в домашни маски за коса.